За пръв път през последните 5 години се предлага прием при голям недостиг на ученици в област Русе. След 7 клас става дума за 174 деца по-малко, а след завършен 8 клас приемът е с недостиг от 156 ученици. През тази година има два випуска, завършващи основно образование, след 7 и след 8 клас. За тази цел преструктурирания държавен план прием и предложенията на всички директори включват и учениците от двата випуска, за да се гарантира правото им да продължат образованието си. Прием след завършен 7 клас за този випуск в профилираните гимназии на територията на областта 32 паралелки предлагаме на комисиите и в професионалната сфера по специалности от професии 33 паралелки се предлагат. Общо след 7 клас 65 паралелки се предлагат на територията на областта, т.е. двойно повече спрямо предходната година. За приема след основно образование там нещата не са така увеличение, тъй като випуска е малък и той с течение на годината непрекъснато е намалявал поради най-различни причини. Първо този випуск 8 клас, веднъж вече в предходната година е извършен прием след 7 клас, така че значително малкият брой ученици могат да осигурят не повече от 32-34 паралелки. През следващата година са включени 10 нови професии, по които се предлага обучение в 8 и 9 клас в училищата на областно ниво. 10 нови специалности има съответно в 10 професионални гимназии. Те са по заявки на бизнеса. Радващо е, че за първи път има интерес от бизнеса да заявява обучение, т.е. така наречено дуално обучение, т.е. придобиване на специалност чрез работа. Предстои предложението за план прием да бъде съгласувано на Постоянната комисия по заетост.